Това е най-малкият молив, а това са най-малките скицници, които имам. Но нека първо да ви покажа как направих този малък молив. Взех един обикновен молив, счупих го веднъж, след това го счупих още веднъж. След това го наострих с острилката, докато не се получи перфектният остър връх. И така моливът стана 4 см, което го прави 3 пъти по-малък от обикновеният молив и 6 пъти по-малък от най-големият молив, на който също имам видео. А сега нека направо да започваме с скицирането на А5 листът. От началото ми беше доста трудно, докато свикна да рисувам с този малък молив, но не се отказах и продължих. И ето как се получи скицата с малкият молив. След това реших да инкна рисунката и ето как се получи крайният резултат. И така, Orokodaki от Demon Slayer е готов. Нека сега да продължаваме към по-малкият скицник. Тук имам доста стари скици от над една година. В TikTok ме предизвикаха да рисувам по двама герои от различни анимета, затова нека направо да започваме с следващите двама герои. Спрете видеото на пауза и напишете в коментарите кой е този герой според вас само по очите. И Гон от Hunter x Hunter е готов. Поздравления на всички, които са познали. Добавих и неговият приятел, защото на къде е Гон без килова. Между другото него го скицирах с този молив Pentagraph GR500, на който отново имам ревю в каналът, заедно с всички тези други моливи. И сега като за финал, нека направо да започваме с най-малката рисунка, заедно с най-малкият молив. Рисунката на Луфи е готова, но ми се стори прекалено скучна, затова реших да й добавя и фон. И ето как се получи най-малката рисунка на Луфи в целият свят. Надявам се рисунките, които направих да са ви изкефили. Беше доста по-сложно да се рисува с този малък молив, но долу-горе рисунките се получиха добре и ако искате да ме подкрепите, може да ме последвате в TikTok и Instagram, където качвам всеки ден и да си поръчате рисунка на герой по ваш избор. Това беше всичко от днес. Ако видеото ви е харесало, може да се абонирате за каналът и да оставите един лайк. Благодаря, че гледахте и до следващия път. Bye bye!